Започна 15-тия живописен пленер Шуменско плато. В него участват 10 майстори на четката, по 5 от Шумен и страната, които ще живеят и рисуват заедно в продължение на седмица. Началото беше дадено в Зеленото училище на платото. Скъпи приятели, позволявам си така да ви нарека. Вие ще имате свободата да реализирате вашите творчески идеи. Насладете се на нашето гостоприемство, заредете се от нашата прекрасна природа, от нашите изключителни културни забележителности и с нетърпение ние ще очакваме датата 4 септември, когато ще бъде експонирана и вашата изложба в художествената ни галерия Елена Карамихайлова. Пленерът няма определена тематична и жанрова насоченост и позволява творческа свобода на живописците. Какво е усещането за един творец да участва в подобен пленер? За мен това ще бъде първият пленер, така че не бих могъл да сравни. Но все пак имам едно предусещане за нещо много хубаво. Първо сме сред природата, второ сме автори с различни нагласи, търсения и смятам, че това ще бъде така няколко дена на творчество. И усещането може силно да прозвучи малко и неповторимо, защото от делника, който всеки от нас като художници, като преподавател, както знаете, аз съм и преподавател в Шуменски университет, е една различна атмосфера, едно различно така преживяване и с колеги, с най-вече и с природата и с мястото, което имам възможност да го съм го поставил и по други така поводи. Усещането е прекрасно. Щастлива съм винаги да се запозная с други колеги и да прекараме време заедно творейки. Имате ли предварителна идея какво ще рисувате? Все още не. Ще придобия впечатление и вдъхновение от мястото, на което съм в момента. Тук е прекрасно. Всеки от авторите ще подари по една своя картина на община Шумен и на художествената галерия Елена Карамихайлова, където на 4 септември ще отвори врати обща изложба на участниците в пленера.